Здравейте, аз също се радвам, че съм тук. Не знам дали споменахме, че съм от Русе и всъщност никога не съм предполагала, че ще бъда тук на тази сцена, ще говоря по тези теми. И само нещо да вметна за щастливите деца. Не знам дали са щастливи в момента, зависи дали интернетът в хотела е окей или не, защото имаше проблеми. И така, аз ще говоря за предприемачеството, което също е странно за мен, тъй като никога не съм предполагала, че ще бъда предприемач. Както спомена водещия, 11 години бях наемен мениджър и много ми харесваше, тъй като има своите прелести, в крайна сметка вкарвате в среда, обучавате, дават ти възможности и все пак някой някъде горе носи крайната отговорност. Когато се случи така, че да бъда, че пътя ми имаше две посоки, да се върна на работа или да започна да правя нещо мое, отново не смятах, че съм за предприемач, защото имах една представа в главата си и тя беше, че предприемачът е суперзвезда. Моето мнение беше от книгите, които бях чела, филмите, които бях гледала, че предприемачът това е един супер харизматичен, изключително талантлив човек, с гениални идеи. Далеч не смятах, че аз съм такава. Впоследствие прочетох книгата, тя беше цитирана вече веднъж, ще я цитирам и аз, Good to Great на Джим Колинс. И това, което ми направи впечатление е, че да, голяма част от ръководителите на големите компании, на известните компании, действително имат характеристиките на суперзвезди, много така говорят, пиар личности са, много са атрактивни. Това обаче, което отделя лидерите на великите компании, са две основни качества. И първото е скромност, или по-скоро нежелание за публичност, нежелание за изяви. Второто обаче, на английски е fierce resolve, бихме могли да го, аз така си го превеждам като свирепа решителност за постигане на резултатите. Другия превод, който ми хрумна, всъщност е чисто и просто проклетия. Тоест, абсолютната решимост да се постигнат резултатите. Другото нещо, което ми направи впечатление в момента, в който реших, че и аз ще ставам предприемач, беше, че оказа се, че аз, която си мислех, че като съм била изпълнителен директор, така нещата са ми ясни, се оказа, че нищо не знам за предприемачеството. Оказа се, че всеки наоколо е предприемач. Дори човекът на сергията знаеше повече от мене, дори жената в детското магазинче в квартала знаеше за предприемачеството повече от мен. Това ми показа, че и впоследствие и опита, който имам вече 11 години като предприемач, че всъщност това, което е необходимо, не е да си суперзвезда. Това, което е необходимо, е да имаш добра идея, добро изпълнение и постоянно бутане, постоянно развитие. Ако не ти е достатъчно добра идеята, може би ще бъдеш прекалено добър в изпълнението и ще би изпревариш конкурентите. Ако идеята ти е разкошна, изпълнението не е достатъчно добро, трябва да настигне идеята. Тоест непрекъснато развитие. Второто клише, което за моя изненада също беше оборено, че предприемачеството това е денонощен труд. Това са едни жертви и лишения. Това, за да станеш успешен предприемач, ти трябва да буквално да не се прибираш вкъщи, да работиш денонощно. В крайна сметка, това, което аз мисля, че е по-вярното, е, че трябва да се работи умно, не много. Да, разбира се, че и много се работи, това е безспорно. Но в крайна сметка, ако го правите по умния начин, това ще спести доста време на вас и в крайна сметка ще достигнете до идеята, заради която сте започнали предприемачеството. А и обикновено човек започва предприемачеството, за да получи контрол над живота си, а не да се остави неговия бизнес да получи контрол над неговия живот. Освен това, другото е, че много хора са ми го споменавали, това била съм на най-различни обучения за предприемачество като лектор и там са ми казвали, да, но трябва да се работи, трябва денонощно, трябва, тези жертви са необходими, да, семейството ми ще ме разбере. В крайна сметка няма брояч. Няма брояч, който като постигнете определена сума жертви, брой изработени часове, вие ще получите успеха. Няма такова нещо. Няма нужда да се принасят жертви на олтара на предприемачеството, защото няма богове, които да ви върнат наградата. Трето, любимо нещо. Нищо лично, всичко е бизнес. Тази реплика всички сме я чували.
И тя обикновено служи като обяснение, не оправдание, но обяснение на някои не особено популярни действия от страна на определен бизнес. Примерно освобождаване на служители по най-неизгодния за тях начин, но пък изгоден за фирмата, раздяла с дългогодишни партньори или дори нарушаване интереса на клиенти. Винаги се казва, нищо лично, това е бизнес, трябва да се разбере. Това, което обаче е по-скоро вярното е, че всъщност всичко е лично. Всеки бизнес е личен бизнес. И една мисъл по-късно прочетох и тя е, че всеки бизнес се развива в рамките на майндсета, малко трудно е за превеждане, но в рамките на възможностите на своя собственик. И тези възможности говорим за умствени, за морални и за етични. От тази гледна точка няма как да казваме нищо лично, всичко е бизнес. Напротив, всичко е лично. Още повече, че напоследък от няколко години бизнес, вече не говорим за бизнес to бизнес, не говорим за бизнес to consumer, говорим за person to person. И вие много добре го знаете. Хората вече избират лично бизнесите, които харесват и ги харесват заради личното отношение. Разбира се, че понякога се налагат непопулярни решения, непопулярни мерки. Въпросът не е в това дали се налагат, не е въпросът и в това дали ги реализираме. Въпросът най-често е как го правим. Аз, например, гледам едно американско шоу Survivor и съм един от 300-те човека в България, които го теглим, няма да кажа откъде текущо, като излизат епизодите. И в него, освен че участниците, за да стигнат до края, трябва да са много ловки, много бързи, много смели, освен това най-често те използват три основни инструмента – лъжа, предателство, нож в гърба. И когато застанат най-накрая пред журито, те казват, вижте, да, ние използвахме тези инструменти, но такава е играта. Ние не сме такива хора. Ние в живота сме съвсем различни, но просто нищо лично, всичко е бизнес. И тогава журито обикновено наказва тези хора, а обикновено награждава тези, които кажат, да, направих го, направих този избор, не ми беше леко или пък беше ми леко, но това е, взех това съзнателно решение. Това, което искам да кажа е, че много често, че бизнесът трябва да поема отговорност за собствените си решения и да бъде открит и откровен с своите партньори и клиенти. Така, другото клише, което също тук някои предните лектори ги споменаха. Едното клише беше, за да успееш на десетия път, трябва да не успееш 9 пъти. Аз разбирам тази мисъл. Целта на тази мисъл е да вдъхне смелост, да каже няма страшно и да сгрешите, станете, продължавайте напред. Нека да кажа моето мнение по въпроса. Естествено, че един неуспех не е предпоставка вие да се откажете за цял живот. Но това, което трябва да се случи всъщност е, няма нужда да сте готов да не успявате 10 пъти, 9 пъти. Хайде да се подготвим малко повече, хайде да вкараме малко мисъл в нещата. Ако добре се подготвяме, няма нужда да не успяваме толкова. Тоест има едно 5P, перфектната подготовка на представлението предотвратява провал. Можем да използваме и това клише, и на мен лично това клише повече ми харесва. Другото клише, което също съм разсъждавала, това е нямаш нужда от план Б. Ако имаш план Б, това означава, че план А не е достатъчно добър. Тоест не бива да мислиш за провала, трябва да мислиш само за успеха и когато го визуализираш, всичко ще бъде наред. Ами не, аз не мисля така. Аз мисля, че ти трябва да имаш план А, план Б, план В, Г, Д, колкото плана прецениш и да си готов във всеки един момент да приложиш този, който сметнеш за най-подходящ за ситуацията. Например, на 13 март, всички помним тази година какво се случи, вечерта, затвориха всичко, имаше... Оп, даже и микрофона спря. Имаше... от стреса сигурно, от спомена. Имаше дори така кратък момент, в който мислехме, че куриерите са затворени, което беше абсолютен шок за повечето бизнеси според мен, защото те се надяваха, че поне онлайн ще продължи. Слава Богу, го отмениха. На 13 март всичко
така бизнесът получи един доста голям шамар, защото не знаеш какво ще се случи. На 14 март лично аз с човека, който ни помага с финансите, седнахме и направихме варианти какво ще се случи, какво може да се случи в следващите от 3 до 6 месеца. Чисто финансово, разбира се, в случая говорим, ще оцелеем ли, имаме толкова пари, колко пари ще дойдат, колко пари трябва да платим и до кога ще издържим. Защото на практика всеки бизнес има някакъв така възможен живот, след като парите му спрат, по-дълъг или по-кратък. Разбира се, аз можех да спра на вариант А, в който да си кажа, добре, ще падна 30% от плащанията, но така, не. Или ще паднат 50%, дори невъобразимото 70%. Но ние стигнахме до четвърти вариант, в който си казахме, ще паднат 100% от плащанията. Просто 100% спират да ни плащат. Какво се случва от тук нататък? И направихме всъщност варианти, в които ако толкова пари получаваме, колко ще плащаме. Това, което се случи, беше Г-вариант. 100% от плащанията паднаха. Слава Богу, имахме изработени план за действие. Още в неделя всъщност започнахме да работим по ситуацията и лека по лека, след месец, след 3-4 седмици се върнахме към В-вариант, след това към Б-вариант, след това към А. Това, което искам да кажа е, че дори да се направят варианти, които да не са верни, т.е. А, Б, В, Г и в крайна сметка да се случи Х вариант, това, което прави правенето на варианти е, че ни държи мозъка ни в готовност. Особено в тези времена в момента, ние трябва да сме готови непрекъснато да реагираме, трябва да сме гъвкави. И всъщност това е идеята на плановете, на най-различните планове. Идеята, че ние можем да реагираме на промените. И всъщност в такъв случай ще отида към последния слайд. И то е, какво е така заключението, което бих могла да кажа, че за да си предприемач не е нужно да си суперзвезда, но е задължително да си безкрайно упорит, гъвкав и да поемаш отговорност за действията си.